От 4 февруари големите ученици тръгват на училище, ще отворят и залите за извънкласни дейности, потвърди премиерът Бойко Борисов. Очакват се масови протести в различни руски градове заради арестувания Алексей Навални. Куче чака болния си стопанин в продължение на 6 дни, докато го изпишат от болницата. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! Здравният министър Костадин Ангелов е на посещение във Варна, където според националния план за вакциниране провежда срещи с местните здравни власти и инспекции. Повече подробности сега ще научим от Нивелина Няголова. Добър ден! Добър ден! Няколко са важните новини, които излязоха от тази среща на здравния министър с местните здравни власти. Първата е, че в Североизточна България вакцинацията върви по план и няма абсолютно никакви закъснения. Колкото до новия щам, професор Ангелов коментира, че той се повлиява добре от ваксините, които в момента се поставят на пациентите, и също така лечението не се налага някакво по-различно лечение за новия щам на COVID-19. Освен това се отбелязва повишаване на желаещите в системата на образованието да си поставят ваксини. При започнати правене на списъци за около 21% от тях, в момента има около 30% от преподавателите, които са изявили желание да им бъдат поставени ваксини. Освен това, здравният министър каза, че се предвижда и отхлабване на мерките. Как точно ще стане, чуете от самия него. Сега ще разхлабим мерките в сектор култура и сектор спорт. И след това ще наблюдаваме каква ще бъде тенденцията в България. Ще си дадем 14 дни, в които да наблюдаваме, за да можем да предприемем следващата крачка. Хубавото в тази ситуация е, че вече си връщаме живота такъв, какъвто беше. Нивелина, фармацевтичният гигант AstraZeneca всъщност обяви, че ще намали доставките заради производствен проблем към Европейския съюз. Ще получи Европейския съюз с около 60% по-малък обем ваксини. Имаше ли коментари и реакция от страна на нашия здравен министър? Професор Ангелов каза, че намаляването на броя на ваксините от AstraZeneca няма по никакъв начин да повлияят на вакцинационния план на България, защото правителството е поръчало повече дози, за да може да има в резерв, ако се получат някакви форс-мажорни обстоятелства. И в случая с AstraZeneca това е форс-мажорно обстоятелство, но професор Ангелов каза, че няма да има абсолютно никакви проблеми да върви вакцинацията в България по план, както се е заложили в началото. Първо, нямаме абсолютно никакви притеснения. Взехме, гледайки вече назад в миналото, така анализа е по-стабилен и по-сигурен, далновидно решение. Имаме от поръчените дози ваксини, от този вид антигенна ваксина на двете фирми, които ги произвеждат. Ще дойдат за над 3 милиона граждани. Ако намалеят количествата, очакваме за около 2 милиона, което е абсолютно достатъчно за нашата държава. Не очаквам никакви последствия за България. Професор Ангелов каза също, че от 4 февруари големите класове се връщат в учебните стаи и ще се следи процеса на заболеваемостта в училищата. Благодарим ти, Нивелина, за тази информация. Нивелина Няголова от Варна. И към разпространението на коронавируса в страната. Новите случаи през последното денонощие са 566, с 111 повече от вчера. Направени са общо 9786 теста, според данните в Националната информационна система. Това означава, че 5,8% от пробите са положителни. Вакцинираните са общо 26101, като 850 са вакцинирани за денонощието. 1248 са излекуваните през последното денонощие,
последствие починали са 58 души. От 4 февруари големите ученици тръгват на училище поетапно. Ще се отворят и залите за извънкласни дейности и фитнес залите, също така каза премиерът Бойко Борисов по време на своето посещение днес в Сливница. Борисов коментира още, че са оглушителни тишината и мълчанието от страна на президента Румен Радев за задържането на Алексей Навални в Русия. Министър-председателят посети обновения младежки център за извънкласни дейности в Сливница. 390 000 лева за изграждането му са осигурени по програмата за развитие на селските райони, а 110 000 лева е съфинансирането от общинския бюджет. Премиерът разгледа обновената сграда и говори с учителите, които казаха, че децата вече искат да се върнат на училище. Много искаме ние. Защо мислите, че не искаме да почнем? Искаме, ама сега сме в добри параметри. Ако почнат да умират хора и да станат 5-6 хиляди пак на ден заразените, да претоварат болниците, тогава пък същите тези хора ще казват, ама що ги пуснахте? Така че е много тънък баланса и много внимателно. Но така или иначе от сега 4 февруари, като пуснем и големите, ще пуснем и залите да танцуват, тренират и да се забавляват. Ако нещо се слага на везната със здравето, това са образованието, културата и обучението, добави премиерът. Министърът на икономиката Лъчезар Борисов пък докладва, че в най-кратки срокове 370 милиона лева ще достигнат до бизнеса чрез програмите на Министерството на икономиката. От другата седмица през НАП започва изплащането на помощта за оборотен капитал за близо 116 милиона лева. Фитнесите със сигурност ще ги отворим, защото това със щаба сме го договорили. С ресторантите да видим какво може да се направи, защото разбира се, че ни е важно и тези хора, които работят там, и тези, които пък поради една или друга причина не са се регистрирали на времето, за да избегнат или да плащат по-малко данъци, сега по-малко можем да ги подпомогнем. Оглушителни са тишината и мълчанието от президента Радев за задържането на Алексей Навални в Русия, каза още днес премиерът. До този момент той не се е произнесъл. Нещо повече. Европейските депутати, където и началник кабинет му е европейски депутат, не влязоха да се регистрират, докато се гласуваше резолюцията на Европейския парламент, над 500 и кусор депутати, за освобождаването на Навални и неговите хора, като опозиционен лидер. Тук не става въпрос да се месиме вътрешната работа на Руската федерация, тук става въпрос за чисто демократичен процес, че всеки опозиционен човек или всеки, който не харесва дадено управление, има право на своя глас. Премиерът Борисов предложи президентът Радев също да каже какво мисли по въпроса, защото европейските институции настояват за незабавното освобождаване на Навални. Привърженици на руския опозиционен лидер Алексей Навални призоваха за масови протести днес в различни градове в Русия. Кметът на Москва предупреди хората да не участват в демонстрации и напомни, че в момента в страната действат ограничителни мерки заради COVID, които забраняват масовите събирания. Близки сътрудници на Навални бяха задържани предишните дни заради призиви за протести. Както знаете, опозиционният лидер се върна миналата седмица от 5-месечно лечение в Германия и още при пристигането му в Москва беше задържан. Процедурата по импичмент на Доналд Тръмп да бъде отложена за февруари, за това се споразумяха в американския сенат и демократи и републиканци. Защитата поиска отсрочка, за да може да се подготви. В понеделник на 25 януари демократите ще внесат обвинителния акт. Самата процедура трябва да започне на 8 февруари. Обвинението срещу Тръмп е за подстрекаване към безредици заради нахлуването на негови привърженици в Капитолия. Европейските държави затягат още повече мерките срещу COVID-19 заради британския щам на вируса. Премиерът Борис Джонсън заяви, че вероятно тази мутация е много по-смъртоносна. Заради нарастващия брой заразени, Белгия ограничава пътуванията в чужбина. Още за новите мерки от Биляна Бонева. От 27 януари до 1 март е забранено белгийците да пътуват в чужбина за развлечение или туризъм. Знам, че това е много рестриктивна мярка, но това, което видяхме през последните две седмици, е, че хората пътуват. С тях пътува и вируса. От почти 3 месеца Белгия е в частична карантина.
Училищата са отворени, но са затворени кафенетата, ресторантите, спортните зали и фризьорските салони. Независимо от мерките, смъртността от COVID-19 в страната продължава да е много висока. От началото на пандемията от коронавируса са починали 20 000 души. Новият щам предизвика безпокойство и в Нидерландия. От нас всички пристигащи в кралството държави с оранжев и червен код трябва да представят резултати от двоен тест – бърз антигенен и PCR. България попада в този списък. От утре Франция въвежда изискването за отрицателен PCR тест за влизащите в страната. Гърция удължи до 8 февруари задължителната 7-дневна карантина за всички пристигащи в държавата. Остава изискването за отрицателен тест при влизането в южната ни съседка. В Испания Мадрид затяга за пореден път мерките, за да овладее заразата. От понеделник за 2 седмици се забраняват събиранията на повече от 4 души, ако не са от едно домакинство. Опасенията са, че новия щам може да предизвика колапс на здравната система. У нас с нощи в 23 часа и 8 минути пети блок на АЕЦ Козлодуй беше включен отново в енергийната система. Това съобщиха на сайта на атомната централа. На 22 януари пети блок спря аварийно при сработване на защитните механизми на съоръжението. Електроенергийният системен оператор компенсира недостига на енергия с включване на допълнителни мощности. От Енергийното министерство увериха още вчера, че няма опасност за населението, няма авария и радиационният фон е в норма. Започва строежът на нова училищна сграда в село Рибново. За нея правителството отпусна 1 300 000 лева. В училището се обучават над 500 деца на 2 смени, а класните стаи са само 13. За да има място за всички ученици, директорът се е принудил да преобразува дори столовата, мазетата и коридорите в класни стаи. На фона на обезлюдените села и закрити училища, обстановката в село Рибново въобще не е същата. Жителите на населеното място са над 2500, а от тях 500 са учениците. Паралелките в училището са 40, а класните стаи не стигат дори за половината. Тук учат деца от 1 до 12 клас. Не е санирана сградата. Изобщо не отговаря вече на съвременните изисквания. Класните стаи, някои от тях няма и контакти. Или по един контакт оставен. Осветлението непрекъснато, тогас не опитахме с какво ли не е. Според педагогическия съветник Фатме Герова, липсата на място за всички в старата сграда понякога създава конфликти между най-малките ученици. Той ми е преместил чантата, бутнал ми е химикалката, тази стая не е ваша и така нататък. Строежът на новата сграда и реконструкция на старата ще струва малко над 4 милиона лева, като училището е спечелило финансиране по програми на Образователното министерство. Очаква се новото училище да е готово до есента. Ще има от компютърен кабинет до последните технологии всички, включително и сградата ще е такава, че да може сама да се отоплява и осветлява. Ще има 13 класни стаи, ще има диетален кабинет, лекарски кабинет. С новото училище и реконструкцията на старото, класните стаи ще станат двойно повече, а в коридорите вече няма да се учи. Адвокат от Пловдив осъди приходната агенция заради безпрецедентното изтичане на лични данни на милиони българи през 2019. Искът е за символичната сума от 1 лев. Решението на административния съд в града е взето, обаче не е окончателно и предстои да се разгледа от Върховния административен съд. Обезщетението е присъдено на Ясен Крайчев за претърпените неимуществени вреди по случая. За юриста по-важно е, че решението на магистратите създава съдебна практика при бъдещи подобни случаи. Не конкретно само за делата срещу НАП и за конкретния теч на данни, а и за евентуални бъдещи пробиви. Било то на държавни институции, било то на частни корпорации, като това е една добра практика, която може да бъде използвана и от колеги адвокати, и от граждани. От Националната агенция по приходите също смятат, че са пострадали от изтичането на данните. Ние не наричаме това изтичане на данни, наричаме го хакерска атака поради неговата житейска природа. Така или иначе, юристите на НАП водят няколко стотин такива дела и доколкото ми е известно, няма все още нито един окончателен съдебен акт. От изготвената по време на процеса в Пловдив техническа експертиза обаче се разбрало, че дори след изтичането на данните НАП не е предприела адекватни мерки. Например, свикване на комисия по информационна сигурност,
но така и не бяха предоставени доказателства тя да е функционирала някога. Или пък за конкретния теч на данни тази комисия дори не се е свикала, за да обсъди тези важни събития. Една от пострадалите е Милена Хаджиева, която в момента работи в чужбина. Тя така и не разбрала какви лични данни за нея са изтекли в мрежата. Притесненията обаче и до днес остават. Например, от това, което чуваме като измами, които съществуват, продаване на недвижими имоти на хора, които живеят в чужбина, откриване на някакви фирми, след това натрупване на задължения. В момента има ли фирми на мое име, няма ли? В момента по казуса в страната се водят стотици дела, заведени от частни лица. Освен това се очаква решение на Върховния съд дали агенцията трябва да плати глоба от над 5 милиона лева по решение на Комисията за защита на личните данни. А в Турция куче стоя 6 дни пред болницата в град Трабзон, за да чака болния си стопанин да бъде изписан. За историята, която трогна цялата страна, вижте в следващия репортаж. Заедно са от 9 години. И никога не са се разделяли. До миналата седмица, когато Кемал се почувствал зле и бил отведен с линейка, кучето му го последвало до болницата. 6 дни не се отдели от болницата. Какво ли направех, за да я прибера, но тя винаги намираше начин да избяга и да се върне. Накрая роднините на Кемал се отказали от опитите да върнат кучето. И то останало да чака своя стопанин пред вратата на болницата. Персоналът и пациентите свикнали с животното. Започнали да го хранят и да се грижат за него. Понякога лекарите отваряли прозореца, за да може Кемал да извика името на кучето. В отговор то започвало да лае. Винаги деля храната с нея. Ако за нея няма, няма и за мен. Кемал вече е добре. Беше изписан и с вярното си куче наваксват изпуснатите мигове. А историята за приятелството им завладя не само социалните мрежи, но и сърцата на много хора. Президентът Румен Радев реагира на думите на премиера Борисов за Навални. Борисов не се трогна нито за битите български протестиращи и журналисти, нито за отравянето на Емилиан Гебрев и други български граждани. В Европарламента се прочу с заканата да изгори Елена Йончева, както сам се изразява в записа, а в европейската преса с това, че праща в турските затвори хора, потърсили убежище в Европа. Сега се прави на радетел за демокрация, защото вече приключи с тази в България, за това освобождава други народи. За мен проблемите на българската демокрация са прекалено драматични, за да ги крием зад загрижени театрални пози. Оставям тази роля на Борисов. Това се казва в позиция на президента, разпространена преди минути от прессекретарията. А на Витоша пред хижа Алеко се провежда снежен фестивал. Празникът започна с катерене, ще има организирано състезание с шейни, както и снежно спускане с колелета. Карина Караньотова е на фестивала. Кари, как е времето горе на Витоша? Здравейте! Първо да кажа, че ако имате намерение да се качите на Витоша, трябва много добре да се екипирате, защото вятъра е силен и наистина е студено. Въпреки това, тук има много желаещи, много хора, които са се присъединили към днешния празник. Той започна в 10 часа с катерене до Черни връх. Кой български алпинист даде най-добро време, ще разберете, ако останете и гледате и спортните новини. След това пък приключи и гигантският слалом за деца. Включиха се над 20 деца. 60 пък са участниците в една от най-големите атракции – снежно спускане с колелета, а тук след минути пък трябва да започне и ски бягането. При мен е организаторът Анатолий Илия. Здравейте! Здравейте! Голяма веселба е, но е много студено. Може би това го прави още по-атрактивно, истинска зима на Витоша. Да, важно е, че имат желание, че са тука и че продължават да спортуват. И питат кога ще бъде следващото състезание. Много желаещи, много млади хора. Виждаме деца. Трябваше да бъде открита днес и специално трасе за шейни, но заради лошото време това не стана. Да, наистина не можахме да го открием, но от другата събота е на разположение на софианци. По предложение на госпожа Фандъкова, кмет на град София, ние изградихме това трасе, 250 метра. Той е на 3 минути от тук, стария влек Боби.
и от другата събота ще е на разположение на всички мълчугани да се спускат. Добре, много ви благодаря. Знаете, миналата година заради пандемията Витоша беше затворена, бяха отложени много събития, но сега отново в противоепидемични мерки събитията на Витоша продължават, макар и при тежки условия, мъгла и вятър нагоре към Черни връх. Благодарим ти, Карина Караниотова от Витоша. Тази седмица най-известният мим на България, актьорът Вельо Горанов, щеше да навърши 75 години. Той участва в над 30 игрални филми и сериали. Днес от 14 часа в негова памет БНТ 1 ще покаже филма «Всеки ден, всяка нощ», където ще видите и големия актьор в главната роля. Останете с програмата на БНТ и спокоен следобед.